Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата поща. Петър Бенов търси коментар за кариерата на Марк Уебър. Дали до някъде Марк не прилича в годините си в Red Bull, последните си години в Формула 1 на Себастиан Фетел в Ферари. Каква изобщо е оценката за неговото представяне, за така доста интересните закачки, които имаше по време на кариерата, примерно към Росберг, когато наричаше Бритни Спиърс. Прочел е съвсем наскоро Петър Бенов книгата на Уебър и останал с впечатлението, че в нея има една неудовлетвореност, че той действително направи една добра кариера, пробивайки от далечна Австралия, но може би не достигна възможния максимум в нея, спечелвайки световната титла. Той беше най-близо до нея през 2010 година. Аз също прочетох биографията на Марк преди, мисля, 2 години и останах в немалка степен неудовлетворен, не само от това, че той не се задълбочава в някои много интересни части от събитията в онези години във формулата, но е много внимателен в изказа си към Матешиц, към Red Bull, в крайна сметка той остана много години свързан с тях и това е обяснимо, но като цяло си мисля, че Марк направи една изключително добра кариера, особено на фона на наистина дългия път, който трябваше да измина от Австралия. Резултатите, които постигна, победите, които постигна, бяха много-много добри. Факт е, че той не можа да се адаптира към технологията на обдухваните дифузиори на Adrian Newey, нещо с което фактически Себастиан Фетел спечели всичките си успехи. Стила му на каране беше много различен и до някъде в тази разлика дойде и не съвсем добрия крайен резултат, който постигна, плюс, разбира се, и политиката на отбора на Red Bull, но той може би не очакваше. Те бяха примерно съдружници с Кристиан Хорнер в отбора във Формула 3000. Той очакваше много по-голяма подкрепа от Кристиан. Не очакваше след Турция, да речем, на която много голяма част от нас са били свидетели. Не очакваше по такъв начин, примерно, доктор Марко да ръководи отбора. И тези неща, според мен, остават една горчивина у него, но в същото време, като кариера, като успехи, той мисля, че достигна едни много-много сериозни висоти и таланта му пак беше реализиран. Той е различен просто. Всеки пилот има различни умения и когато има пълна хармония между стил на каране, усет, подкрепа на отбора, връзка с отбора, нещата идват. При него не се случи така. Но, примерно, в Порше той постигна също изключителни резултати. Да си спомня Марк Томсън, фотографа на Getty Images, който е много близък с Марк, който казал, хора, той просто първо подписа фантастичен договор за участието си в състезанията за издръжливост, печели страхотни пари, оправи си живота и нормално беше, може би, след това да бъде така малко по-мек в коментарите си за някои от събитията в миналото. Иначе, да, хумора му, закачките към Росберг, към част от останалите пилоти във формулата, те винаги ще си останат като някакъв укор. И честно казано, не мисля, че ситуацията с него беше много близка до тази, която имаше Себастиан Фетел с Шарл Люклер през последните 2 години. До някъде може да се направи някаква аналогия, защото и двамата всъщност нямаха пълната подкрепа на отбора. Това е факт, но не бяха така нещата при Марк още от самото начало, при влизането му в Red Bull с Култарк. Нали? Да, той беше много бърз, идвайки още преди това от Ягуар, от Минарди дори, първите участия в формулата. Но Марк не беше така изявен лидер в нито един момент от развитието на отбора, както трябваше да бъде Себастиан, идвайки като 4-кратен шампион в Формула 1. И дори ако щете, разликата в представянето в определени моменти не беше същата. Просто има винаги специфика, но да, до някъде, окей, напускаш един доста силен отбор, защото просто си в едно съвсем, съвсем различно ниво на представяне от това, което е съотборникът ти. Така че тук може да има някаква
някаква връзка, но пак казвам, не е съвсем същата. И като цяло си мисля, че Марк направи една много добра кариера и продължава да се чувства добре, продължава да има и доста ангажименти, така че не всички пилоти в Формула 1 могат да станат световни шампиони, напротив, много малко успяват, много малко имат и шанса да го направят. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.